Моят колега вече е частно лице и в качеството си на такова върши каквото си иска. Той бе в България на лично посещение. България има светло бъдеще. За мен е удоволствие да бъда тук и наистина дискусиите по сериозните за страната въпроси, както и развитието на гражданското общество, са пътят ви напред. Аз насърчавам хората да говорят по сериозните проблеми, пред които страната се изправя, и то на всички обществени нива.